Намираме се в дома на една дама, която твори гоблини. За гоблините като страст, хоби или бизнес ще разговаряме с Нели Василева. Нели, здравей! Благодаря ти, че ни прие в твоя дом. От кога шиеш гоблини? На шега започнах преди 20 години. Първият гоблин, който ми хареса, беше червената Мадона. Интересното е, че никой не ме е учил. Видях я готова ушита, взех си легендата, взех си гоблина и първото нещо, което направих, беше червената Мадона. Тя не е най-доброто като изработка, предполагам, но си ми е най-ценната, защото след това пък почна една поредица на икони. Бяха някъде около 15 и тъй като дъщеря ми е доста, взех, че ги продадах. Какво стана след това? Реших, че няма да шия гоблин. Но видях Сиси и изведнъж нещо хареса ми атмосферата, спокойствието на самия гоблин. Поръчах си го, дойде и го направих. След това почнах и някоя друга икона и изведнъж реших, че хобито ми е станало така, че много бързо ги правя. И оттам нататък почнах да правя по-големи гоблини или, възможно, най-големите. На практика най-големият гоблин не е тайната вечеря, а е кръчмата. Как избираш гоблините, които да твориш? Ако може да са по-големи, ако може да са с пастелни цветове, да ни крещат. Нямам слабост към цветята, но човек не знае, всеки по някакъв начин решава, че може да смени интериора на гоблините. Сега съм започнала натюрморти, защото са интересни като и можеш да ги поставиш навсякъде. Както в дневната, така и в хола. Може да бъде навсякъде сложен един натюрморт. Каза, че това да шиеш гоблини е като страст. Започваш и ако ти хареса, се отдаваш на това си хоби цял живот. Така О, ли? Това определено е страст. Има моменти за когато си всъблуднал и бродираш, има моменти, когато ги оставяш. Все пак аз мисля, че това е работа за самотни. Просто когато почнеш да го шиеш, ти се изключваш. Изключваш времето. Може цял ден да шиеш и да мислиш, че един час си шила. Не можеш да мислиш за друго, защото грешиш. И някак си това е една страхотна реабилитация на ума, който си загубила някъде по пътя в годините. И се чувстваш малко уморен, но щастлив. Просто си почиваш. Реанимираш със шиенето на гоблини. И същото време правиш нещо красиво. Кой е най-трудният гоблин, който си шила? Най-трудно е, когато има 2-3 бели цвята. Значи, роклята на сисито и обкова на иконите. Затова са и най-скъпи по принцип. Обкова на иконите е най-труден. Не можеш да сгрешиш. Просто няма как. Много познавачи на гоблинарството твърдят, че достигнеш ли върховите си възможности да шиеш гоблини, човек се захваща да шие тайната вечеря. Ти смяташ ли така? Да, тайната вечеря се шие, когато вече си достигнал някакъв предел на възможности. Не, че е чак толкова трудна, но е много голяма и много бавна. Значи, там лицата са много специфични, също масата е с много бели цветове и те са изписани като филигран. И то с филигран е по-труден, но може би защото е голяма и се прави бавно.
чиш, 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 едно, че стоиш на едно место. Нужно е търпение за тайната вечер. Да, огромно търпение и желание да се свърши. Колко време го шиеш вече? Ами аз го шия повечето само в неделя, тук там при седмицата, но мисля, че вече втора година. Не ли трябва ли да си вярващ, за да бродираш тайната вечеря или икони? Не, не е задължително. Аз не ги бродирам като някаква свещена форма на Бог и Богородица. Но въпросът е, че трябва да си готов, да си позитивен, да харесваш красивото, да можеш да ги направиш, защото не е само желание. Да имаш велико търпение и цялата история в шиенето на гоблините накрая да излезе нещо красиво. Казват, че това е най-скъпия гоблин. Вярно ли е? Да. Най-скъпия гоблин. Даже последната мода сега е на коридора тавана да е от плат и тайната вечеря да е монтиран в тавана на коридора на къщата. В България ценят ли се в нашето съвремие гоблините? Ами, щом всяка икона е някъде около 1000 лева, много рядко и пада цената. Тайната вечеря варира от 8000 до 15000 лева. Зависи дали е вилиар, дали е на три конеца, как е изработена, кой я търси в такъв смисъл, на кой какво му харесва. Но както и да го погледнеш от финансовата страна, когато нямаш пари и си ушил един гоблин, който на някой го харесва и иска да го купи, той може да не ти даде истинската цена на гоблина, но при всички случаи ще получиш една добра цена, ако гоблина е качествен. Значи има много гоблини, които са грешни, измислени с български цветове, те не се котират. Предполагам тогава, че има много хора, които не шият гоблини за удоволствие, а за бизнес? Има и такива. Има и такива, но въпреки всичко, аз не вярвам, че едно такова механично. Когато се разделиш с един гоблин, ти е много особено. Много особено се чувстваш. Има ли на кой да предадеш това твое умение? Да шиеш гоблини? За учудване на внучка ми. Тя борави с лявата ръка и онзи ден на шега почна и да ви кажа, даже го направи по-добре от мен. Разбира се, фон, но е желание. И най-интересното, че ако това пък стане, ще бъде смешно, защото внук ми винаги се е интересувал как може от един бял плат да излезе тази фигура или това лице и само като наднича. И се вика, свърши ли го, то не става бързо. Добре, преди малко ми каза, че шиенето на гоблини е едва ли не занимание за самотници. Но все пак, освен търпението, освен времето, какви качества са нужни на човек, за да съумява да шие гоблини и да стават такива красиви картини? При всички случаи да обича красивото. То е някак си заложено в хората, които бродират гоблини, въпреки че е трудно занимание, но определено да вложиш, да оставиш нещо след себе си, нещо красиво и ако щеш за себе си да го направиш. Аз не обичам къщи с много накичени гоблини. Гоблина трябва да си има собственото место. Гоблина не е гоблин само като направа. И някакъв много красив гоблин, сложен на неподходящо место, просто той няма смисъл да се слага, няма красотата му не изпъква. И много хора си шият гоблини и си ги поставят само за вкъщи. Така че въпрос на нагласа. Не, не мога да кажа, че никой, който шие гоблини за бизнес, не влага, нали, чувство в цялата история. Винаги се влага чувство. Когато сгрешиш, пориш, ядосваш се. Има и този момент. Казахме, че мястото е много важно на гоблина. Много е важно. Но предполагам, че е изключително важна и рамката, в която ще бъде поставен, за да изпъкне красотата му. Тук вече е въпрос на харесване. Значи гоблина по принцип се слага в златни рамки с инкрустация. Аз не харесвам това. Харесвам гладките рамки, за да може да изпъкне самия гоблин. И понеже и двете рамки, и ретро рамките, и модерната рамка може да се сложи във всяка къща. Стига местото да отговаря за този гоблин. Но рамката за мен трябва да бъде елегантна, задължително от дърво. Сега напоследък почнаха да слагат пластмасови, което много грозно стои. И въпрос на интериор. Ако интериорът ти разрешава, може да сложи всякаква рамка. И на харесване най-вече. Има ли моменти, в които не ти се бродира? Почти няма. Винаги най-малкото време да имам свободно.
Аз, защото направиш една фигурка и ти е интересно. Хайде сега следващата и така гоблина свършва. Кой ще е следващият гоблин, който ще захванеш? Много ми е трудно да кажа кой ще бъде следващия гоблин. Много ми е трудно и няма така голям, който да... Харесала съм си една голяма Богородица, може би нещо направя. А какво е нужно на човек, за да започне да бродира гоблини? От малките ли да започне? Какъв съвет би дала ти? От по-лесните? Аз почнах от един от най-трудните. Може би само желание. Желанието е най-важното. Аз никога не бях хващала гоблин. И изведнъж просто стана. Вътрешна потребност трябва да има човек. Тогава се получават нещата. В крайна сметка и това е смисълът на живота, да оставиш нещо след себе си. Ти как го виждаш? Аз имам тук няколко гоблини на една приятелка, която вече няма. Ето, човека го няма, но е оставил нещо красиво. Нещо малко, но красиво. И ако всеки от нас остави малко, нещо много малко, било дърво, било дреха, кощеш, нали, всеки си има своя бизнес. Един гоблин посадил едно цвете, може би света ще стане по-добър.